Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Secret Neighbor, където има специален едишън за Коледа. Както виждате, аз съм коледно елфче с маска, а съседа е дядо Коледа. Какви ли подаръци ще ни донесе? Може би нож в гърлото? Или нещо по-страховито? Не знам. Преди да започна, искам да ви кажа, че имам 5 ключа за играта, които ще раздам на някой от вас. Единственото, което трябва да направите, за да се запишете в това раздаване, е да споделите сторито с пожеланието ми за Коледа. След което в сряда... Аз съм съседа! Окей... За първи път съм съсед! Мале! Така както казвах, в сряда на стрима ще изтегля победителите. А сега ще те спипам. Ела тука, дете. Така. Ето. Спипах първото си дете. Погледнете го. Как мога да го убия? Така. Убих го. Супер. Нека сега стана на дете. Ето така. И да си извадя фенерчето. Това, което трябва да направя сега, е да спипам всички деца. Окей. Къде са те? Ето, на тук има отворена врата. Мале, това е малко като педобер, само че дори по-страшна версия. Тъй като съседа мисля, че е доста по-страшен. Ела тука, ела тука! Спипах те! Спипах те! Така. Абе, тези изобщо ще бягат ли? Ела тука, ела тука. Ах. Спипах още едно дете. Мале, 3 деца хванах за 0 време. Не, не ме хвърляй! Изтървахте, изтървахте. Лошо. Ела, ела, ей. Няма да ми избягаш. Така, правя се на дете отново. Спокойно, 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 спокойно. Аз съм твой приятел. Аз съм твой приятел. Няма да ти направя нищо лошо. Другият тича ли зад мен? Не. Защо не се обръща да погледне дали изобщо съм зад него? Така. Спокойно, момче. Аз съм. Аз съм съседа! Кааа! Спипах те! Не! Този път не ме оцели! Не, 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 не. Остави. Добре, умря! Ела тука, ела тук, ей! Стой, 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 стой! Спипах те! Спипах те! Напсуваме! Съжалявам много, детенце! Добре, бе! Аз не спипах ли всички? О, не. Ела! Ето го! Ето го! Последното дете! Мисля. Да! Yes! Yes! Спечелих първа игра като съсед и направо ги унищожих! Добре, дете съм. Бъдете внимателни. Аз дори си нямах идея, че съседа се спамва точно до нас. Затова трябва да бъдем много внимателни. И веднага да се разпръснем. Не стойте сами! Добре. Мисля, че при мен няма никой. Супер. Ами, нека започна да търся ключове. Аз съм в съседската стая в момента. И... за момента не намирам ключ. Оу! Това е Nintendo? Еха! Не съм очаквал да го има в играта. Ох, сърби ме носа секунда. Ето така. Няма ключове. О, намерих ключ! Супер! Но си изтървах фенерчето, ето така, вземам го него. Няма да търся други ключове, а се връщам да отворя катинарчето, след което ще скача отново тук горе. Така, първият катинар е мой. И трябва да намерим още един син ключ. 3 червени и 1 жълт. Охо, момче, намерил си ключ. Супер, супер, супер. Един червен ключ е намерен. Красота. Тях ни трябваха най-много. Така че дайте да открием още един, ако можем. Тази стая е много тъмна, обаче дайте да светнем за секунда. Ух, тъкно си помислих, че това е ключ. Няма. Добре, слизам долу, отварям багажника. Няма нищо тук. Изглежда, че някой обаче май е минал вече. Нека си изгъса фенера. Кой е там? Много съмнително така. Толкова много хора на едно място. Не, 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 не. Не оставай с мен.
Предполагам ти си съседа. Или не си. Не знам. Оф. Паникьосах се вече. Чакай. Не искам да има никой до мен. Чувствам се застрашен така. Добре. Ще се скрия тук за секунда. Има ли нещо полезно? Не. Добре, излизам. Да се надявам, че ще са се разкарали. Да, така е. Ще тръгна аз насам. О-оу, о-оу! Добре, момче, момче. Ох бе! А! Как бе? Защо? Уа, той имаше ключ в ръката! Аз помислих, че ме проверява дали аз не съм съседа. Как ме прецака? Гадняр мръсен. И така, започваме следващата игра. Този път ще бъда по-внимателен. Въпреки, че и преди внимавах, просто не очаквах по толкова дебилен начин съседа да се разкрие пред мен. Пък и държаше ключа на всичкото отгоре. Как беше възможно това? Или просто така е направено, че винаги да изглежда, че държи ключ, за да привлича внимание? Кой е тук? Окей, няма никой. Ох. Вече някой вика за помощ. Аз взех първият си ключ. Доста бързо го открих. Нека се върна и да отключа катинарчето. Мисля, че имаше само едно златно катинарче. Да, а не, две са. Окей, няма значение. Едното вече е отключено. Качвам се отново в онази стая. Нека си затварям вратите след себе си. За да мога да чувам, когато някой влиза при мен. Тук няма нищо. Тук също. Окей, готови сме с тази стая. Мога да изляза и да вляза в тази. Нека видим дали ще имаме късмет и тук. Аф, банан. Няма що. Няма нищо. И тези шкафове са празни. Опа, за малко да изпусна тези обаче. Празнота. Слизам тук и ще отворя багажника на колата. Уви, няма нищо в него. Има лопата. Какво е това, бе? Чук. Мале, дявол да го вземе. Не, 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 не. Боже, господи. Разкарай се. Окей, хора, започваме четвърта игра. Надявам се отново да съм дете. Или пък ще съм съсед като за финал. Не, дете съм. Окей, няколко пъти успявам да открия ключ и след това ме спипват. Нека този път обаче не ме спипат, моля ви се. Отново съм в тази стая и се надявам пак да открия ключ тук. Я да видим. Няма. Кой влезе? Никой. Ох, вече ми се причува. Просто някаква параноя ме хвана. Това отворих ли го? Не. Така, нека ги оставям отворени, за да знам, че съм ги отварял. Няма нищо. А, ключ! Супер! Започна да се чупи вече, което значи, че съседа се е разкрил. Тук няма нищо. Я да си включа фенера, защото щях да си изпусна ключа. О! Още един ключ! Добре, ще го взема и ще си оставя фенера тук. Връщам се с два ключа този път. Какъв късмет извадих само. О-оу. Отключвам това. Отключвам и това. Почти сме готови. Три катинара са отворени. Не останаха много. Нека взема този фенер. Чакайте. Ще бъда много внимателен. Нека си затворя вратата. Така. Тук няма нищо. И тук няма нищо. Окей, този път ще се върна. Ох, тази лампа ми изкара къла. Не! Тук имаме двама човека. Пичове. Моля ви се, не ме... Всъщност... По-добре му оставяйте сам. Нека бъда внимателен.
Някой вече е минал от сам. Кой ли е бил той обаче? Тук няма нищо. Я да се кача на последният етаж. Тази музика не ми харесва обаче. И изобщо не ми харесва, много е напрегната някаква. И особено когато се появи съседа, стана отвратително. Хубавото в тази игра е, че ако един успее да излезе, всички печелим. Ето долу, дете вика за помощ, съжалявам синко. Ти обаче ще си заминеш от този свят, бъгнах се за секунда. Насам никога не съм се качвал. Какво мога да направя с този ключ, нямам никаква идея, нека проверя обаче какво има тук горе. Нищо. Добре, защо ми беше тогава този ключ? Нещо не разбирам. Добре, ще се върна надолу. Ох, бъгнах се. Аз имам кръв! И почти умрях. Хилвам се. Окей, спокоен съм. Така, оставям този ключ. Нека проверя този шкаф. Ето така. Празен е. Насам имаме ли нещо? Изглежда, че не. Мога ли да се кача през този прозорец обаче? Така. О! Добре, за първи път се качвам на таванската стая. И ще имам ли късмет да открия ключ тук? Я да видим. Мале, колко е зловещо само. Така. Уоу! Що за място е това, бе? Ключ! Така, жълт. Само че на нас ни трябваше син и какъв друг. Дали беше жълт? Леле, не помня. Ще го взема все пак. Дано трябва да е жълт. Ще потърся и за друг. Дано извадя късмет да намеря още един. Какво е това? Още един ключ. Още едно дете вика за помощ. Не! Много хора си заминаха. Тук ако падна ще умра. Окей, трябва да се върна по стария път. Ех бе хора, какво ви става? Yes! Някой успя да се измъкне! И аз съм най-значителният играч, защото съм открил цели два ключа. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!